видяли и ви видяли, че ти я докарах на крака. Наистина. Аз видях, че ми я докара на крака. От кога ме врънка той за Йоана Буковска? Тире Давидова. Да се знае. Нали, моля да сме точни. Аз пък те уредих с общински съветник, по-голям от Мицов няма. Така е. По-голям от Мицов няма. Аз пък сега съм ви приготвила нещо много специално. Не един, а двама много готини мъже. Какво е общото между тях и кой е главният, ще разберем съвсем веднага. Ако поп-фолкът си има кръстник, това е той. Десетки години на сцената, хиляди концерти и безброй разбити женски сърца. Тони Стораро отваря душата си пред Мармалад и допуска камерата ни на един специален ритуал, в който освен него участва и много скъп на сърцето му човек. Здрасти! Здрасти, Зато! Здравей! Здрасти! Много ми е драго! За първи път те виждам теб! Еми... Май да, нали? Да, да. Добре. Къде ще ходим сега? Сега ще ходим се правим бродите. Вие с двамата семейно ли го правите? Ми, много често да. А, така... Няма и тримата, само че Фики го няма днес. Фики какво прави? Сменя памперси да. Сега. Да. Той ли се грижи за брадите? Разбира се, той се грижи за брадите. Само искам да ви да ми кажете кой е това. Това е... Това, не, това е да. Нашия нов член на семейството. Казва се Бамби. И е подарък от мен за моя сина Мрах. Много е хубав. Той така мъничък ли ще остане? Да, да. Много специална порода е някаква. Откъде го намери? Внесена от Тайланд. В Турция. Те са ги внесли в един зоомагазин. И аз като го видях, съм влюбих в него, към от края аз го взявам. И си давах всичките пари си и се върнах. За курчено за него. Да. Добре, него няма да го пипаме, нали? Не. Той си е поуправен, нагласен както трябва. Да. Добре. Не, той има други фризори за такива кучета. Специално. Да. Добре, хайде така да влизаме. Готови ли сме вече? Да, почти. Вече да е почти. А я сега да ми обясниш какъв е пениза с твоята брада. И твоята по-различна ли е от тези на синовете? С Фира се познаваме, може би вече 10 години. Фира ти е браснаря, да, нали? Да, Фери ме викат. С него сме опитвали абсолютно всяки видове бради, които могат да съществуват на този свят. Общото султан на Бруне, италианско, на времето, каква е била модата през 40-те години, 50-те, 60-те, 80-те. Бяхме малко по-слабичък. По-слабичък. Той ми правеше такива чертички, като на Мрах се. Всяко ще направя. Ще видите. Но сега в момента... Това е най-новия техник за бради, най-новата техника. Това се преди въобще. Защото съм с повече бузи, ако брадата е по-голяма, така да. Ще изглежда още повече. Сега удължава самото лице. Ага. И тук долу дължинка. Обем, да, и става по-дълго лицето, не се личи. Ама голяма е струлка, сега забелязвам. Не, той се занимава с това, както аз пея на моята работа съм така успешен, така и Фери за своята работа е успешен фризьор в България. Аз по принцип много ми е удобно и приятно да работя с него, защото има материал навсякъде. Коса, брада... Косми е дал глупо. Да. И си стоят на главата, не падат. Да, това е важно. По това ли си приличате тримата Стораро, по брадите, по... Не, не, те са различни. Не сме различни. Тримата. Аз викам, таланта ви обединява. Да, тримата имат различни видове бради. Ти си готов да отиваме към него, да видим на него какво ще направим. Айде. Да. Я да видим сега. Ти ще дойдеш ли при нас? Да, ще дойдем. Добре, какво ще правим? Ти как успя да отгледаш тази брада, Емрах? Ген. Всичко е ген. Той е добре, една година нямаш. Нямаше. Той се мъча, бате, как ме искам брада, как да са брада, викам всичко стана с време. А, така. Вече по това паласа стана... А вие нещо по-специално ли ще правите за него? Ами да. Това е различно от на баща. В началото Фики записа първо дует, сега и Емо записа първи му дуета с Емилия. Как се съчетаха те двамата? Кой ще каже? Това е съвсем случайна съдба.
Нито аз исках Фики дали да първо да направя дует с един, който се приветства или с мене. Той искаше самостоятелно да излезе. Нито пък съм си мислил, че е мрак, че ще повърли под същите стъпки на батко си. Тя беше чула там 2-3 парчета на Емрака, как ги пее. И си го хареса, си го запили, така искам да направя дует с това момче. Аз си викам, си имам... Така, между другото си го казва. Метал си го, защото да. Той е съвсем тук. Малък още. Си поканя Емрак и записаха песента. И аз сега се радвам на много голям успех. Да съм много яка си, после част от кака си. И реален ли съм чу, май ще гушкаш меча пу. Без мен не можеш ли дочу, въща спи ще носи слух. И ако съм ти, радам, но по такива си падам. Ти на кого пусна първи парчето? Стана много интересно, защото музикалният продуцент не ми даде да пусна на никой песента. И на баща ти? И на баща ми, на никой. И на Фики? Да, защото искаше да е в тайна всичко. Ага. След това аз, докато се слушах, към да пусна на баща ми вече, искам да му видя реакцията, как ще реагира. Пуснах му на баща ми, баща ми много му хареса, аз се зарадвах, след това я пуснах на брат ми. Като цяло се хареса от цялото ми семейство песента. Той е записал нашия, отошел при тя, Самиля за Тано, са видели, запустили в студио, записали и аз не знам нищо. Аз не знам, но той е... Дори не може да му съвет тук, да му дадеш съвет тук, ще го изпълни. Не, аз си съм ходил на първите му записа, съм да. Присъствал, казал съм тук, така да прави, тук, така, докато не влезе в час, но с него нито отидехме на клипа, даже и клипа беше, така ли не казах кога, къде се снима, всичко той само си направи. Той, тъй като все още не е пълнолетен, ти ли подписа договора с музикалната компания? Ти ли пазиш неговия интерес? Отчало нямаш никаква идея да не се подписват някакви договори тем подобни, защото Емрака е много малък и след като е записал песен с Емилия, да означава, че веднага ще тръгне по участие. Той трябва да завърши училище и то с добри оценки, да дава пример на децата. През това време пак мога да прави да ми някакви си песнички. За себе си, да го научат хората лека по лека, но да тръгне на работа така, че да изкарва пари. Нито аз имам нужда от неговите пари, нито пък той има нужда сега те първа да се блъска с големите батковци, как и там по дискотеките, да научи от рано живота. Това не е късо, според мен. Те ядете, че си се родил втори. Значи, откакто си се родил, може би ще те сравняват с Фики, тъй като и той все пак е много успешен. Това дразни ли те? Не. В смисъл, аз и брат ми сме като цяло се подкрепям взаимно, ако някой изкара нещо, да. Аз го подкрепям и той ме подкрепя. Никога е нямало някаква битка между нас, особено за музиката. А като деца, карахте ли се за нещо с него? Като деца, постоянно се биехме. Ама, това няма значение, това е детска история. Макар че той е малко по-палав от Фики. Така ли? Беше по-послучайно. Разкажи ми какви палави неща е правил. В смисъл, от къщи бягал ли е? Бял ли си от вкъщи? Не знам. Много работа е правил, но времето няма да стигна сега да го разправям пак в Стене Мрак. Но вярвам, че такива деца, които са от манки, са такива разглезени, след време са, нали, сега бъдам по своя път и се оправя. Какъвто е баща, такъв ще е сина, няма така. Къде да стане някакъв разбойник. Кажи ми сега с любовта как се седят нещата, в смисъл там как ще го опазиш? Не знам, той само се опази. Какво? Аз мисля, че няма да стъпаш на брат ми стъпките. По-рано да служениш? Да. Сигурен? Поне до близките 10-15 години. Да се зарече. Толкова много? Ама ти не знаеш когато любовта какви неща прави. Ти казваш така, а пък после нещата се обръщат. Не, аз не съм такъв тип. Трудно се влюбваш. Да. Кажи ми тогава каква трябва да е жената. Една жена с какво ще грабне най-много, ще спечели. Принцип само да има добра душа и това е. Да, само това трябва да търсиш. Ти като ти видиш, тя трябва да е градна, за да е хубава, красива. Хубава, красива, окей, това го оставям. А душата не е важна, верно? Душата е най-важната. Записа първата песен, обаче дай да видим как се справиш на живо. Искаш ли да ме заведеш там, където всъщност свириш, където се учиш да пееш, как стават нещата, да ми покажеш? Ами, айде да тръгвам. Айде. Айде. I love beyond the love. Запознайте се. Джей, здравей! Здрасти. Много ми е драго. Много ми е драго. Това е вокалния ми педагог вече от 2-3 години. И така... Да, работим заедно доста активно в интерес на истината. Той се справя чудесно. Аз не знаех, че ще дадам при теб. Между другото, първо искам да ти честитя за Евровизия. Благодаря. Искам така, че лично мен макар да бъда горда, че България се представя толкова готини изпълнители с толкова хубав песен. Беше страхотно преживяване. Дай Боже всеки един изпълнител и за Емра, и за
всички талантливи хора, които винаги са мечтали да се качат на голяма сцена, да стигнат до сцената на Евровизия, защото това е изключително преживяване. Как се намерихте с Емо? Кой ти се обади за него? Как започнахте? Аз съм го чувал веднъж. Тони и майка му ни поканиха заедно с Цветелина на гости. Тогава още Тони каза, бе, чуй малкия, мисля, че има талант. Обаче беше той много маничък. Това може би беше преди 4-5 години някъде, тази случка. И отидохме в другата стая, обаче той много се притесняваше и почти нищо не ми изпя. И аз казах, добре, още малко да порасне. Защото в крайна сметка всеки един изпълнител, когато е още повече в пубертет, баща му като каже, я изпей сега една песен, естествено, че ще се притесни. И преди 2 години и половина пак ми се обади Тони и каза, време е вече, голям е, пее постоянно, трябва да видим, ако има наистина талант, да го развиваме, обаче искаме да го развиваме в това да прави поп, сол, R&B. Всъщност това тук е студиото на фамилия Стораро. Да. Да. Тук са записани едни от най-големите хитове. И сега студио... и ти. Да. Е, още не съм записал тук. Аз имам музикален продуцент и той си има студио и все още не съм записал тук, но ще бъде голяма чест да запиша и тук един ден. А иначе тук репетираш? Да, тук репетирам с него. Да ни покажете малко какво правите и да видя... Всъщност да ни убедите. Добре. Добре. Супер. I guess I was wrong. I guess I was wrong. Добре. I guess I was wrong. Като беше по-малък, на кои песни си припяваше? Еми на повечето на баща ми и брат ми, защото по-лесно ми идваха да ги пея, защото ги помних така, като съм с тях постоянно. Те се слушат понякога и сами вкъщи и те ми се запомнят най-лесно в главата. Има ли неща, които са му трудни? Кое му е трудно и кое му е лесно? Естествено, му беше много трудно да направи характерните за сол музиката милизми. Тези много трудни последователни тончета, извивки, така наречените извивки. Впоследствие, естествено, започна да ги прави и то много технично, много бързо. Развихме диапазон много, с невероятно вибрато, с много чувство, естествено също. Това е много характерно за него. Даже повече прилича тембъра му на Тони, отколкото на Фики. Така ли? Интересна истината, да. А виж го какъв е, още малък, да. И не предполагаш, че да. Такъв мощен глас може да има. Да, има много плътен, много тембрист и такъв фоничен тембър, ако мога така да кажа. Даже не, не ме позна, променени сме с теб сега, не и любовта. Браво! Толкова хубаво ще, ако направите тримата една обща песен, ще бъдете като така тримата тенори, тримата Стораро. Еми да? Значи, това звучи малко... Хем се радвам за това постижение на моето семейство, че и двамата ми сина поеха по моя път. Това, че хем ми е смешно, защото хората вече гледат един пей на 10 градус, втория, но е конкуренция среща. Всяко има и трети и ще кажат, какво става тук. Къде да ходим тази вечер? Вината не е в мене, вината не е в мене. Просто в тази работа и вина няма. Талантливи, които деца са талантливи, на всички са моля от сърце да пътят да има отворен и да се занимава с изкуство. Вървиш напред след 10 години, какво си пожелаваш за себе си? Пожелавам си да съм в някоя голяма сцена, като Арена Армеец, или пък в още по-голяма сцена, като в Америка. Знам късмет, ще видим какво ще става напред. Нищо не се знае. Yeah, we'll be counting stars.